Българите, обикновено описвани като част от славянската група нации, включват в себе си славяни, които се установили на Балканите през 7 век от новата ера, българи, прабългарите, племе турански скотовъди, които са емигрирали от руските степи от Въд Дунав през втората половина на 7 век, и остатъците от древно население от тракийски происход. Славяните, които били много повече от другите елементи, дали езика си на хората, станали известни под общото име българи. Това пише в Енциклопедия Британика, том 4, страница 393. Това е историята на едно пътуване. Като чували, като кашони или като безценна стока, български деца преминаха транзит през Европа. С шенгенска благословия изкуството им беше доставено отвъд Ла-Манша. Казано просто, ансамбъл Люляче от град Ловеч взе участие в 50-тия юбилеен международен фолклорен фестивал Ланголен 96-та. Мечта. Месеци труд, усилия и амбиции, за да се докоснат до мечтата си, за да се докажат за пореден път. Деца. Това обаче е истинската история на едно пътуване, защото измислените истории започват и свършват на КПП Брегово и защото нещото безмислено наречено турне струва на майките и бащите средно по 50 марки и 5000 лева без допълнителните разходи за храна. За да не плащаме магистрална такса, се тътрим по междуселски пътчета. През 3 часа търсим безплатна туалетна, но стигаме по-често в храстите. През 5 часа спираме за да хапнем най-често на отбивка с чешмичка. Идилия. Вади кашоните с храната, отваряй консерви, като по команда и както сме си свикнали. А някой някъде може просто да си бръкне в джоба, да извади конвертируемата си валута и да продължи да се чувства бял човек. Ако умираш от глад, може и в автобуса, защото храната си е до нас, при все първоначалната забрана. Не само по тая причина, до края не става ясно кой се разпорежда и от кого зависи маршрута. Да искаме да спрем някъде и да ни да се откаже. И това са някакви нужди човешки. Къде мога да знае той на мен какво ми се прави в момент? И дали мога да стискам или не? Как може да ядем в автобуса? Аз, например, не мога да ядем в автобуса. По градовете. Белград, Прага, Будапешта, Кьолн, Брюксел. Без да ги видим. Все пак много хубави табели по пътищата имат европейците. Пече зверски, мирише на пастет и русенско варено. Шофьорите бързат, без да закъсняваме. Първата официална спирка. Антверпен. Извън конкурса, ансамбъл Люляче ще представя България на международен танцов фестивал. Срещу това обяд и вечеря. Първият официален скандал. В Ловеч децата дали по 200 и отгоре лева за туристически карти. Знае ли, че срещу тях ще спят намаление в туристическа спалня? Ръководителката казала да си носят чаршафи и завивки, за да излезе още по-евтино. Само дето май забравила да каже, че това удоволствие ще струва 20 марки и май забравила да ги включи в общата сметка. Та трябваше да се плащат на място. Аз съм тръгнал с 50 марки, дам 20 за спане. Колко ще остане? И нямаше да стане.
Пред заплахата за неустойка и провал на обещаното участие в Антверпенския фестивал, майка-придружителка се бръкна за 200 марки. Децата спаха в туристическата спалня, оркестърът начело с певицата обаче спаха в автобуса. Както се казва, не и се оправихме я. Резилът обаче продължи и потъмно, с две думи, уж уморените от път деца се юрнаха да ровят из антверпенските буклуци. Нещо не чак толкова необичайно, но според нашенските разбирания. Защо? Видим дали са здрави чувалите. Просто ти върът по улицата и чувала вика на гутата. Е, че яла да видиш поема в мене. Красно, красно. Демонстрираме с лома орела. Ами, аз съм от решил да разпървя, защото майка и баща ми са мултимилионери и мога да купа каквото си пожелая. Аз специално за разгуменки ходих. И ти намери. Много смешно, нали? Прибраха паспортите на отличниците, после им ги върнаха. Полицаите ги накарали да съберат буклука на целия квартал. А хората организирали посрещане като за посланници. Майтап. Просто фестивалът си имаше ниво и официалната спирка трябваше да означава официална организация и официално представяне. Само дето шамарът си го удряме сами. Даже в прословутото европейци сме, ама не чак до там, което произнасяме с ужасна естественост. Пука им на баш европейците. Те даже ни бяха оказали високата чест, знаменцето на масата ни да си има герб. През нощта Велика Британия посрещна ансамбъл Люлече с безпрекословното «Играйте да видим наистина ли сте танцори». Документите бяха наред, визите бяха наред, но митничарите се килиха и по дяволите без да протестираме се хванахме на хорце и даже запяхме. Три през нощта. Уви, снимането в митническата зона е абсолютно забранено, но 35 родени по Божия воля българи човешки същества все пак изтърпяха това уважение. Най-после там, за където тръгнахме. Втора официална спирка. Неочаквано малко гръбче. Просто Ланголем. Една година след края на Втората световна война, хората тук решили да имат свой фестивал. Такъв, какъвто никой до тогава не бил виждал. Те нямали опит, нито пари. Местни бизнесмени подпомагали начинанието. Давали парите си, но не били сигурни, че участниците ще могат да се доберат до малкото гръбче в Уелс. Посланниците на 14 държави идват на първия фестивал. Участието на 40 вокални състава било забележително за времето си, като се има предвид след военното положение в Европа. След време започнали да идват и танцови състави. 50 години по-късно групите са вече 115 от 46 държави. Днес Международният фолклорен фестивал в Ланголем
е един от най-авторитетните форуми на самодейното изпълнителско изкуство в Европа. Малките колоритни улички преливат от красотата на празнични носии. Участници и публика се сливат в неповторим калейдоскоп и градът заживява с настроението на празника. Въпреки всичко до тук, малките българи станаха част от големия празник. Ако трябва да бъдем точни, по нашите представи това си е чист панаир, народно веселие. Наградите са почти символични и остана впечатлението, че бяха предварително разпределени. За един подобен фестивал това няма особено значение и все пак първи бяха хървати. Градчето, видно е, живее единствено с очакването на фестивала. Стотици хора от цялата околност просто идват, за да се порадват едни на други. Да напълнят чантите си с купища сувенири от многонационалните сергии. Не че магазините продават нещо по-различно. Идват, за да опитат страхотните бургери и да пинат бира. Осезаемото кралско присъствие е също част от фестивалните сувенири. Дворът уважава и покровителства събитието. Миналата година самата кралица майка била тук. Сега дойде небезизвестният престолонаследник Чарлз. Щастлив съм, каза той, да видя толкова много усмихнати хора, събрани заедно на едно място. После, типично по-английски, заговори за времето. Това, разбира се, е историята на едно пътуване. Истинската история за децата на България тръгнали на голям международен фестивал. Тези деца няма да повярват на смотолевените оправдания за това, че трябваше да обличат националните си носии, скрити зад автобуса. И сигурно няма да забравят погледите на своите връстници от чужбина. Тези деца няма да изслушат обясненията за своето почти инкогнито присъствие в останалите прояви на фестивала. Тези деца с удоволствие ще ви разкажат за безкрайните финансови пазарлъци през цялото време, чак до преждевременното тръгване за България. Това, разбира се, е историята на едно пътуване, в края на което се оказа, че парите за връщане може би няма да стигнат. Всичко съвсем по-нашенски. Благодарни сме, казаха децата, че все пак имахме топла храна и нормално легло. При това безплатно за всички. Благодарение на хората от фестивала. Сега, когато хилядите километри са само спомен, когато умората е скрита за тичащото ежедневие, когато шоколадът и шарените бомбони, купени за подарък, отдавна ги няма, знам кое беше най-хубавото. И момичетата и момчетата ще се съгласят с мен. Група
female Bulgaria, Lulace dance group from Lovech. Въздуха на фестивала, състезателната треска, най-накрая преобразиха всичко. Ежедневниците Shropshire Star и Daily Post наричаха българските танцори атракцията на фестивала. Българският фолклор за пореден път изкачи върха. Децата докоснаха своята мечта. Снимки редим с тези на принца, аплодисменти и извоювано самочувствие. За добро или зло, времето изтрива неприятните спомени. Най-лесно забравят тъкмо децата. Затова сигурно ще тръгнат пак. Безмислено е сега да се отправят обвинения към Маргарита Атанасова, художествена ръководител на ансамбъла, защото организацията беше в нейни ръце. Жената беше повела децата по пътя на себедоказването, а и цялата хореографска подготовка е нейна. Риск печели, но и губи. Безмислено е да се отправят обвинения и към Министерството на културата, откъдето, например, можеше да отпуснат малко средства. Днес никой не дава финансово рамо на посланниците ни. Да, истинските посланници на българското. Едничко, изкуството ни кара Европа все пак да ни гледа с уважение, да ръкопляска и да тропа с крака. Макар че отвъд Дунав и Черно море, отвъд Родопите и Осогово, всеки от нас, независимо как, пренася посланието на своята нация. Трябва само винаги, когато викаме «Дръж се, земю», да не забравяме, че тя се върти и трябва да се държим за собствената си сила, за съхраненото през времето, но и да променяме ритъма си в крак с него. Защото няма как да стоим изправени в очите на другите, когато сами се поставяме на колене.